Чуй сега. Ходим пак там. Обаче. Чуй сега. Вместо. Никакъв звук. Давай, само е това. Чакам. Ще влезне. Казвам ти. 100%. Дай сега. Socceres! Na B. Na B ou é na B? Big man. Of. Kör. Сега. Идем това. Добре, отивай. Ти влезе първи. Да, това. Има. Оле. Питахта! А ти си жив? Тука има много. Спа на най-лошото място. Сега ще влезна. Той, какво прави нашия, бе? Чуй сега, взимай акато, обаче ма следвай. Да пробвам един трик. Отивай, не, върни се, това не съм аз. Ема мене, с снайпер съм, за тебе. Ела. Как сме е тука? Чакай е тука. Добре. Скачай. Добре, стана, не скачай. Сега се връщаме назад. Не клякай. Аре, влизаме! Там е на отспална игра. Отспална, добре. Значи, чакай там има един, ето и... Аз буквално за малко да убия един. Сега ще направиш това, което искаш да направим в следващия рунд. Трябва да гледаш към... Канджу. Аз си дяк геш. Какъв е то донк, бе? Таке ме снайпер. Бля. Гранат. Сексевам, бля. Какъв е то дяк? Motherfucker bitch, бля. Чай, взимай каквото си искаш. Аз взимам снайпер. Има след пак.
Пак отиваме на същото място, обаче не ходиш към А. Гледай към тази стена, към която аз гледам. Сега крауч. Ела малко по-назад, ела тук където съм аз. Крауч. Анкрауч. Добре, сега даваш към тази стена, бягаме на 3, 2, 1, старт! Само. Тук има един. Чай. Самоубих се! Как? Ничего. Кой му? Да, мама. Бях във въздуха. Няма да стоя. Няма да стоя. Това с автоматичен снайпер. Baba selamünaleyküm. Бях една песен. Пошел нахуй. Aleykümselam. Той сега. Печелям. Значи трябваше такова нещо. Ака! И аз идвам в тебе. Бях жертвата. Plant. Значи, чуй, всички са на А, всички са на А, ама е на спална им са всички. Да, знам. Спална им. Ходят към Б. Има двама под теб. Под теб на стълбата отдолу е клекнал. Хвърляй оръжията всички. Дай дъст. Да, защото то е ясно, че другите няма да ходят. Имам. Човек, това е нереално. Дали, здравейте хора. Нещо ще видим. Ще играем. Counter-Strike. На какво преди ще играем? Или ще покавам с приятели? Айде, чакаме. Чакаме, добре. Айде да правим. То е ясно, че няма да е така. Пускам. Значи ще играем на OBS. Става са група Алфа. Ние хората на играем. Локин, брат. От кой отбор? Аз тям терорист. Това са същите от миналата игра. До пак. Да пробваме ли с помпа, бе? Пачка на А.
Спечелихме. Да, аз дойдох това. Вземам си късметлийското и да почваме. Аз тям бе. Сега да си дефендваме тук. Имам ака вече. Пази едно и за теб. Ето тук съм на снайперската места. Ама за терористи. Oh shit! Какво снайпер ли? С скин ли нещо? И аз имам скинове. То просто плащах пари за тях. Но има една опция да купиш за 13 евро, доколкото знам. Аз съм си я купил. Чакай. Сега. Добре, убихме го. Там има един мод. Стреляй през тия дъски до теб. Няма. Добре, ходи. Те ходят към бесички. Има едно CS Prime се казва и ти го купуваш и всяка седмица, когато правиш level up, ти дава избор да си избереш 2 от 4 награди. И там има скинове и кейсове. И други неща има, например стикери. Такова спрейлове, някакви такива. То ако успее, ще му дам пари за нож. Не, майтапа са. Да, ще му дам пари ако успее. Много жалко. Хакуна матата, брат.